Ако хъркаш нощем, сигурно вече си пробвал какво ли не. Но ето въпросът. Може ли хъркането да се спре напълно, без никакви лекарства? Отговорът е да. И решението е по-просто, отколкото си мислиш. Хъркането всъщност не идва от гърлото, както повечето хора си мислят. То започва от носа. Когато дишаш през устата, въздухът минава по-грубо, тъканите вибрират и се получава звукът, който всички познаваме. Но когато дишаш през носа, дишането става тихо, плавно и естествено. Затова решението не е да спреш хъркането, а да научиш тялото си да диша така, както трябва, през носа. И тук идват лепенките за нос и уста на Noseway, създадени специално да поддържат дихателните пътища отворени и да насърчават носово дишане по време на сън. Няма химия, няма медикаменти, просто естествено механично решение, което действа още първата нощ. Аз започна да ги използвам след като разбрах, че хъркането ми идва от навика да спя с отворена уста. И не мога да повярвам колко бързо се промени всичко. Спя спокойно и изобщо не се будя през нощта. Ако и ти искаш да спреш хъркането по естествен начин, влеза в noseway.bg, където вече тече ранния черен петък. Сега можеш да вземеш лепенките с намаление до 50% и да усетиш промяната още първата нощ.